Гръбначен стълб. Гръбначният стълб на латински columnae vertebralis е изграден от 33 прешлена вертебре. Разделяме го на 5 различни отдела, които се състоят от различен брой прешлени. Шиен, състоящ се от 7 прешлена, гръден от 12, поясен от 5, кръстцов от 5 и опашен от 4. Важно е да се отбележи, че прешлените на кръстцовия и опашният отдел са сраснали и образуват двете кости – кръстцова и опашна. Това разделя прешлените на два вида – вертебре вере, самостоятелни или в буквален превод истински, каквито са прешлените на първите 3 отдела, и вертебре спурие, несамостоятелни или още лъжливи, на кръстцовият и опашният отдел. Телата на прешлените отгоре надолу нарастват, което лесно може да се обясни с това, че се налага да поемат все по-голяма тежест. Кръстцовият отдел е най-натоварен, затова и неговите прешлени са сраснали. Опашната кост прави изключение от това правило, тъй като не изпълнява опорна функция. Тя е рудиментарно образование. Прешлените имат някои основни елементи. Състоят се от тяло, дъга и израстъци. Тялото на прешлена, корпус вертебре, е най-масивната част. Тя осигурява и опорната функция на гръбначния стълб. Горната и долната повърхност на тялото е покрита с малки отворчета и е грапава при докосване. Нарича се facies intervertebralis, т.е. междупрешленна. Външната ивица се нарича епифизис ануларис. Втората основна част на прешлена е неговата дъга – аркус вертебре. С двата си края се прикрепва за тялото чрез по-изтънен участък, наречен педикулус аркус вертебре. Вътрешната част на дъгата, т.е. стената й, се нарича прешленова пластинка – ламина аркус вертебре. На крачетата, педикулус аркус вертебре, се намират по две изрезки. Едната отгоре, а другата отдолу. Инцизура вертебралис супериор и инцизура вертебралис инфериор. Като подредим прешлените в гръбначният стълб, обърнатите една към друга изрезки от двата съседни прешлена заграждат форамен интервертебрале, междупрешленов отвор. Дъгата и тялото заграждат форамен вертебрале, а пък форамен вертебрале на всички прешлени образува каналис вертебралис. В него се разполага гръбначният мозък. Прешлените имат 7 основни израстъка, 4 от тях са ставни. 2 процесус артикуларис супериор и 2 процесус артикуларис инфериор. Останалите 3 са 2 процесус трансверзус и 1 процесус спинозус. Процесус артикуларис супериор и процесус артикуларис инфериор имат съответните ставни повърхности facies articularis superior и facies articularis inferior. Шийните прешлени, вертебре cervicalis, са 7 на брой. Първият шиен прешлен, атласът, и вторият шиен прешлен, аксисът, се отличават значително по своята структура от останалите. Атласът няма обособено тяло. Изгражда го дъга, която се разделя на предна по-къса, аркус антериор, и задна по-дълга, аркус постериор. На предната дъга има пъпка, туберкулум антериус, а на задната съответно туберкулум постериус. Дъгата се свързва с костната маса, наречена маса латералис. Върху нея има ставна повърхност, facies articularis superior, и съответно отдолу, facies articularis inferior. Чрез горната атласът се свързва за тилната кост, а чрез долната за горната facies articularis superior на аксисът. Атласът също така има напречен израстък, процесус трансверзус, който образува отвор, наречен форамен трансверзариум. По предната дъга на вътрешната страна има една фасетка, наречена фовеа дентис. С нея се свързва зъбът на аксиса. Дъгата загражда отвор, наречен форамен вертебрале. Вторият шиен прешлен, аксисът, има зъб, наречен денс аксис. Той има ставна повърхност, съответно задна, facies articularis posterior, и предна, facies articularis anterior. Върхът на зъба се нарича apex dentis.
Петият и седмият шиен прешлен имат някои специфични структури. Специфичното при петият е, че процесус трансверзус има предна и задна пъпка, наречени туберкулум антериор и туберкулум постериор. Между тях има изрезка, наречена сулкус нерви спиналис. По ръба на тялото има издатина, която наподобява кука и се нарича процесус ункинатус. Телата на шийните прешлени от горната страна са вдлъбнати, от долната изпъкнали. Седмият шиен прешлен има клинично значение, тъй като процесус спинозус е дълъг и може да се напипа лесно при човека. Нарича се вертебра проминенс. Гръдните прешлени са 12 на брой. Те се свързват с ребрата, затова имат и някои специфични структури. Горна и долна ставна повърхност за свързване с ребрата, съответно фовеа косталис супериор и фовеа косталис инфериор. Напречният израстък, процесус трансверзус, е насочен назад и също има ставна повърхност за свързване с реброто. Фовеа косталис процесус трансверзи. Процесус спинозус е дълъг и насочен надолу. Поясните прешлени, вертебре лумбалес, са 5 на брой. При тях напречните израстъци се наричат процесус косталис, тъй като те са рудиментарни ребра. Имат още процесус аксесориус и процесус мамиларис. Кръстцовата кост, ос сакрум, има триъгълна форма и основа насочена нагоре, базис осис сакри, както и връх насочен надолу, апекс осис сакри. Латералната част на коста наричаме парс латералис. По основата наблюдаваме два израстъка, процесус артикуларис супериор, съставни повърхности за съчленяване с процесус артикуларис инфериор на пети поясен прешлен. Имаме и едно възвишение, което се вдава в кухината на таза, промонториум. Латералните части на основата, крилата, наричаме ала осис сакри. По предната повърхност, фациес пелвина, се намират линея трансверзе, а в страни от тях четирите чифта отвори, фурамина сакралия антериора. По фациес дорзалис, задната повърхност, се виждат няколко костни гребена – криста сакралис медиана, латералис и интермедия. Криста сакралис медиана е образувана от бодилестите израстъци, криста сакралис латералис от напречните израстъци, а между тях криста сакралис интермедия, образувана от ставните израстъци. Срасналите кръстцови прешлени заграждат канал, каналис сакралис, който се отваря дорзално с 4 чифта фурамина сакралия постериора. Завършва чрез хиатус каналис сакралис на върха на коста. По страничните повърхности се намират по една фациес аурикуларис за свързване с хълбочната кост. Опашната кост, ос кокцигис, се образува от срастването на 4-5 опашни прешлена. Чрез корноа кокцигеа се прикрепва към кръстцовата кост.